أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. След 3 дни, 23 март ще бъде този ден, в който обещания Масия алейхиссалату вассалам започва да прави първия бейт да вземе и така той претендирал, че той е обещания Масия и така стана основата на джамат Ахмадия. И този ден ние празнуваме с денят на обещания Масия алейхиссалату вассалам и има събрания и претендирането на обещания Масия алейхиссалату вассалам и разказват защо той е дошъл и за това, за тази тема има 3 дни и за това днес за обещания Масия алейхиссалату вассалам в неговите думи няколко статии ще ви разказвам. Тази година може би в няколко държави и местата заради този вирус и може би няма да празнуват събранията. Затова освен моя хутбе по МТА ще има програми и всеки ахмади трябва да опитва да ги гледа в своя дом. И обещания Масия алейхиссалату вассалам на пророк саллаллаху алейхи ва саллям и като него слуга да продължава неговата работа и да разпространява неговата религия в света. Затова той е дошъл. Затова той каза на едно място, че аз на пророка саллаллаху алейхи ва саллям хваля на него и за него Бог и правил тази система и с неговите благословия има този резултат, че тези помощи ние гледаме от Бога. Той каза, че аз ясни думи ви казвам и това е моята религия и доверие, че пророк саллаллаху алейхи ва саллям, че освен неговото подчинение никой човек няма да има никакви духовни благословия или успехи. То е с пророка саллаллаху алейхи ва саллям е получил благословията, заради което Бог го изпрати да поправи света. Бог го изпрати да има сила, ислямска сила в света. Затова той каза на едно място, че Бог ми изпрати, че аз да поправя на човечеството и след това, защото е дошъл и обяснявайки повече обещания Масия алейхиссалату вассалам каза, че много пъти ще ви разказвам и няма да спирам да ви разказвам това, че аз съм същия, който на време е дошъл за поправи човечеството,
за това да религия да има сила в сърцата на хората. Аз съм изпратен така. Този човек, който беше изпратен след Мусей, който в времето на Херодес много имайки проблеми, неговата душа отиде при небето, при Бога. И разказвайки това, че за този обещания Масия алейхиссалату вассалам, както пророк саллаллаху алейхи ва саллям предсказал, той дойде на време. Той каза за това: о моите братия, за Бога да не усилвайте. Това беше важно, че аз ви разказвам тези неща, че вие може би да имате грешка да ги разбирате. Ако вие първо щяхте да бъдете на правия път, за това нямаше нужда да идвам. Аз съм дошъл да поправя на мусулманите и като Ибн Мариям съм. И както дошъл съм, както Исус Масириям дойде да поправи положението на евреите след Мусей. И аз имам същата работа, както той имаше. Масих идвайки, той каза на евреите, че те имат много грешки. И това беше едно, че евреите те чакаха за Елия Наби, че дойде в света така, както сега мусулманите чакат, че Масих ибн Мариям Расулуллах ще дойде пак втория път. И Масих казвайки това, че Елия няма да дойде от небето. Закрия Яхя е Елия, който иска да вярва, и така той прави тази грешка. И евреите каза, нарекаха на него неверник. Същото положение ще стане на този обещания Масия, като Масия. На него също казват неверник. И това не разказва, че двама са еднакви. А не само мусулманите, но обещания Масия алейхиссалам на всеки народ и религия. И каза, че защо съм изпратен. Зато обещания Масия алейхиссалам каза, че това трябва да е ясно, че в тази епоха съм дошъл от Бога. Това не съм дошъл само за мусулманите, хиндуистите, християните, за трите народи съм дошъл да ги поправя грешките им. Както Бог ми е изпратил за мусулманите, християните като обещания Масия, така и за хиндуистите съм автар. И от 30 години или повече години аз им казвам, съм дошъл да премахам тези грехове, които са пълни в земята. И както Масих ибн Мариям, и така и съм Рада Кришна. И съм, който беше най-великият автар, може да казвам, като в духовността. Аз съм същия, че моите мисли и те не са само мои мисли, но онзи Бог, който е Богът на световете, той ми каза това. Не само един път, но много пъти той каза на мен, че ти си за индуистите Кришна, за мусулманите и християните си обещания Масия. Аз зная, че неграмотните хора, мусулмани, слушайки това, веднага ще казват, че той е неверник, че той са думите на Бога, че освен да разказвам тези, няма да спирам. Това е първия ден, че в такава голямо събрание представя, защото онзи хора, които са от Бога, те не се страхуват от посланията на хората. Той в лекцията Сяркот каза, където индуистите и мусулманите беше този лекцер. И за идването и важността за идването обещания Масия алейхиссалам каза, човек, който не подчинява заповедите на Бога, така той става грешен.
един малкия работник, ако един полицай дойде от държавата, който не подчинява на него, той е грешен и има наказание за него. И така, ако има в света, тогава този човек, който е дошъл от Бога, който е възсилен, ако няма да вярвате в него, тогава вие няма да подчинявате на Бога. Бог знае всичко. Той, когато има нужда, на 13 век той изпрати на мен, че този обещания Масия да извика на хората към правия път. Ако няма да подчинявате на него, това е един голям грях. След това той каза, че разума на човечеството няма да стане равен на Бога. Човек е нищожен, че той да казва, че той мисли всичките неща, които Бог каза на него. Той каза в исляма, ако излизаше един човек, той каза за своето време, хората говориха, вдигаха шум, но сега ислям толкова е слаб, че 100 000 хора излязоха от исляма. След това той каза, че тази ислямска религия, много чиста религия, толкова нападение има срещу исляма, че хиляди хора има такива и книги публикуват, и магазини такива публикуват, които пасува на пророка саллаллаху алейхи ва саллям. Срещу исляма, каквото публикуват, ако се събираме на едно място, това ще стане един велика планина. Мусулманите всички са духовно умирани. Ако сега Бог ще мълчи, това какво ще стане? Едно нападение от Бога е като хиляди нападения от човечеството. И с това всичко ще стане равно. От 100 години християните казват, че Бог са 3. И мусулманите помагат на тях. Християните казват, Масия е жив. И вашия пророк Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям е починал. Той каза, че в Лахор един бишоп в едно събрание така то не представи. Никой мусулман даде отговор него. От нашия джамат муфти Мухаммад Садик Саб там седеше. Той стана и той от Корана, от хадис, от история и от Евангелието той каза, че Иса алейхиссалату вассалам е починал. И нашия пророк саллаллаху алейхи ва саллям е жив. Защото че получавайки благословието него, чудесата да показват винаги бяха такива хора. Тогава той мълчи, слушайки този отговор. Той каза, че един път в Лудхиана аз публикувах една реклама срещу християните, че малко нещо има, че вие да вярвате, че Иса е починал. То не отиде на небето. Какво имате проблем? Тогава те нямаха отговор и казаха, ако това ще вярваме, че Иса е починал, то не отиде на небето, то днес в света няма да има един християнин. Той каза, вижте, Бог знае всичките неща, той е възсезнаещ. Той така прави, че с който враговете да бъдат унищожавани. Мусулманите защо не вярват тук? Дали Исус беше по-велик от пророк саллаллаху алейхи ва саллям? Ако тогава не напредвайте, не вършете неща, с които да даде вреда на исляма. Освен това, вие не може да чупите кръста на друго място. Обещание Масия алейхиссалату вассалам каза, че тази работа, за който Бог ми е изпратил, тази работа е, че отношение между Бога и човечеството, което има слабости, премахайки това да правя нова връзка, която е с обич и е силна връзка. И хората да обичат един на друг. И всичките истински за вярата, които хората не гледат, те да стават явни пред тях. И тази духовността, който е съкрит след греховете на човечеството, и да показвам тази духовността пред човечеството.
след чрез молитвата. Тази истина излиза чрез молитвата в човечеството с истината, а не само с думите да ги показвам. Най-повечето, че това светлина на единството на Бога, което където няма равнота с Бога, да показвам това и отново да садя едно дърво за единството на Бога. Това няма да стане с моята сила, това ще стане с силата на Бога, който е Богът на световете. Аз гледам, че Бог, поправяйки на мен и давайки откровението на мен, той е дал сила на моето сърце, че аз да ставам за да поправя човечеството. На другата страна, той приготви тези сърца, които са готови да подчиняват на мен. Аз гледам, че от когато Бог е изпратил на мен като пророк, от тогава една голяма революция има в света. Това беше лекция в Лахор. И разказвайки това, че Бог да показва своето благословие, да пази на хората, човечеството, той изпрати своите пророци и той каза, че закон от стария закон от Бога е това, че когато в света има проблеми в света, тогава милостивия Бог се обръща към това. Когато няма дъжд в света и има хората се ядуват и хората умират, най-накрая Бог дава дъжд. И когато с болест хората умират, хиляди хора умират, той дава лек на хората и дава някакво лекарство. И когато някой жесток владетел има, и от Бог идва някой човек да пази на човечеството. И така, когато хората забравят пътя на Бога и изоставят единството на Бога, тогава Бог изпрати от себе си, давайки светлина и давайки своята дума и откровения, изпрати към човечеството да ги поправи, че той да поправи тези грехове, които те имат. Истината е в това, че повелителя, който е възсезнаещ, той е създал световете. И след него има живот за световете. И той показва своите атрибути през човечеството. И не изостави своите атрибути да не работят. Всеки атрибут на своето време веднага показва и работи. След това обещания Масия алейхиссалату вассалам на едно място каза, че онзи човек е много благословен и късметлив, който има чисто сърце и той да иска, че да показва величост, че Бог е велик. Онези хора, които са срещу мен, и Бог ще решава между тях и нас. Той знае какво има в нашите и в техните сърца. Той гледа, че кой има такъв цел, който е само за светските работят и кой плаче пред Бога. Каза, че винаги помнете, че няма да имате дъността, докато сърцето не е чисто. Когато сърцето е чист, тогава той за развитието има една сила. И след това Бог дава нещата, чрез които той има развитие. Пророк саллалаху алейхи ва саллям, вижте на него, той беше сам и беше много беден, когато той претендирал. Кой може да мисли това, че това претендирал, че този човек, който е много беден и няма сила,
И толкова проблеми то имаше, че ние нямаме една част от 1000 това. И след това обещание Масия алейхиссалату вассалам и посветвайки на света каза, че моето последния съвет е това, че гледайте своята вяра. Така не стане, че чрез гордостта и да станете греховен в очите на Бога. Бог в това време той гледа на вас, когато трябваше той да гледа на вас. За това опитвайте да и получавате всичките благослови на Бога. Бог гледа от небето, че на когото той дал уважение, хората иска да дават унижение на него. На когото Бог хвали, хората пасуват над него. И казват, и пасуват и на него, и казват, той е верник. И неговите думи, които е Коран. И те не вярват, че те са думите на Бога. Той е помнил това време. Той, който в този стих казва, Инна нахну назална зикра ва инна лаху лахафизун. Затова днес това обещание ще бъде избъдна и той ще ви даде много чудеса и ще покаже, че тази система е от него. Вашите очи дали вашите очи гледаха тези чудеса, които сега гледахте? Бог е воювал заради вас с другите народи и вие имахте победа. И във времето на Адам имаше една. Сега гледате, той е в земята, но така той беше за няколко дни. И когато беше в откровение, той беше Бог е наказал. Друго ли храм беше? Че вижте, че в този реслинг как Бог е победява и вие гледахте, както той мира. Преди аз дадох знаците, така всичките знаци бъднаха. И Бог показал един знак, голям знак. И един народ имаше стана тъжен, че вие гледахте, че пред вас преди вие гледахте, че пред вас, че някой Бог е показал такава чудо, о хората на мусулманите, децата на мусулманите, не отказвайте от думите на Бога. И трето беше за джалса. В това също Бог е дал победа на исляма. И той показал един знак на вас. И преди време той каза на своя човек, че неговата тема ще побеждава. И така стана, както той каза. И тази тема с бъркат. Всичките хора, които бяха там, те се очудваха. Това беше работа от Бога или някой друг човек. Хазур каза, това събрание, където неговата книга Философията на исляма беше четен. Преди това Бог каза на него и той е зовил това, че той ще има побед. И другите хора също казаха, наистина тази тема победава на другите. Четвъртия реслинг беше мукадма за доктор Кларк. Трите народи, Ария, Исаи и мусулманите бяха заедно срещу мен да има жалба, че съм бил на някой човек. Преди Бог каза, че те няма да имат успех. И 200 хора аз казах това откровение. Най-накрая аз имах победа. И пета реслинг беше Мирза Ахмад бен Шарпур, че неговите роднини под играваха с исляма и отказвайки от Корана, посувайки на исляма, те искаха знак от мен за исляма. Затова Бог дал един знак на тях, че Ахмад бег, гледайки няколко проблеми, в 3 години той почина.
и той на време почина. Та знаят, че всеки човек, който грешен, ще има наказание за него. Той на света посветил, че да не воювайте с онзи човек, който е изпратен от Бога, на когото Бог е изпратил. Той помага на него, показва знаци и чудеса за него. Той каза, че Бог с ясни думи каза на мен, че в света дойде един предупредител, един пратник, хората няма да вярват в него, но Бог ще приема на него. Той с много сили ще показва истината. Днес Джамат Ахмадия, който разпространят в 200 години, зови това, че Бог за неговата истина показва неговата истина в света. Нека Бог да ни даде възможността да разпространяваме неговата мисия в света и да даде сила на нашата вяра. И да ни даде възможността да изпълняваме своите задължения. Сега аз, който има болест, който хората, светските хора, които разказват няколко неща, тази болест, който има в света. Филип Тонстън, Daily Telegraph, 18 март 20 година пише, че Netflix и другите платформи има репорт, че 2011 година един филм, Contagion, има един филм в историята за един вирус. И от учените хора да опитват да владеят тази болест и най-накрая, че един вакцин разказва, че ще има. Той пише, аз мисля, че може би за света ние да имаме интерес за тези филми, че дълго време ние имаме в развитие, което имаме за това, че повече хора мислят, че това развитие винаги ще има. Това е чудо, че в само 2 седмици ние имаме другия свят. Той пише, на всичките програми са спирани. За бъдещето ние нямаме доверие никакво. След това той каза, нито в етмиджа, нито това беше действа тези неща, но тази болест ни казва, той пише, че в миналия световна вяра хора театър, ресторант, кафе, клубс, пъбс отидоха. То беше, който хората имаха. Но днес ние не може да вършим тези неща. След това той каза, че другите хора, които са родени след Втория световна война, ние винаги гледаме радост. Не може да мислим за тези проблеми. И нито ние бяхме в такива проблеми да мислим за този проблем. Затова той пише, че вакцин да дойде за нас, че може би ще стане това. Затова той пише, че Америка, че хората правят опит на хора. Но, че лоша новина е тази, че много месец трябва да знаят, че дали ще има полза от този вакцин или не. След това той пише, че в историята хората, вземайки помощта от вярата, те прекарваха такава време, когато имаше в историята такава време, хората имаха сила от своята вяра и така прекарваха своето време и се обръщаха към своя Бог, каквото остана с техните хора, да има някаква религия. Той пише, хората не вярват в религия, да имат спокойствие за секулар човечеството, такава вяра те имат, че основата
те мислят, че те имат много светлина, че с човешкия опит, те мислят, че с човешкия опит, че народа те могат да правят натура. Или те казват, че това не показва, че Бог е ядосен от нас. Той казва, че много хора разказват, че всичко ще бъде поправено, защото питаните хора ще решават нещо. Дали това е за global warming или някаква болест има. И дали ще има надежда за нас, ако няма, тогава той пише, че може би аз ще се обръщам към църквата. Аз съм далеч от религията. Тези проблеми, които гледам, те показват, че аз да вярвам в някаква религия. Тогава ние ще се мислим да се обръщаме към религията и към църквата. Този вирус, хората мислят заради това, че да се обръщат към Бога. Но истинския Бог и живия Бог е само Богът на исляма, който вярват в него. Той каза, ще им даде правия път. Един човек, който една стъпка отива към Бога, Бог каза, аз тичайки към отида към него и ще го защитавам. Зато в такава положение ние, където поправим себе си със своя проповед, да проповядваме с добър начин хората за исляма повече да разпространяваме. И всеки Ахмади трябва да опитва, че да казва на света, че ако искате живот, тогава да се обръщате към онзи Бог, който ви е създал. Ако имате добър резултат, тогава да се обръщате към това, който е вашия жив Бог. И това е откъдето ще имате спасение. Да не правите равни с него и да изпълнявате правата на човечеството. Това винаги трябва да питваме. Нека да Бог да даде верността на всеки от нас. Тези проблеми, когато има тези светския хора, казват, че те ще увеличават. Затова за добрия резултат много има нужда, че ние да се обръщаме към Бог и да казваме на света, че е истинския и резултат има за следващия живот, за който трябва да се обръщате към своя жив Бог. Един учен човек каза, дали тайм секция марш той каза, един учен човек каза, че този вирус и много има, че той се разпространява. И в света има може би нова коронавирус. Той пише, че може би след 3 години може би ще има нова болест. И Блумбърг също пише една тема, че учените хора може би ще владеят на коронавирус, но тези болести, тази война няма да свърши в началото и тези вируси идват, стават по-силни. What time machine след 1970 година 1500 нови вируси имаме и в тези и сега в 20 век има повече болести, които разпространяват в света. И сега тези болести, които има за едно място, те разпространяват в света. Това много дълга тема има, не мога да разказвам цялата тема, но както ви казах, ние повече да се молим пред Бога, да имаме силна връзка с Бог. Нека Бог ни даде възможност за това. За коронавирус преди ви разказах, посветвах на вас и сега повтарям, че сега се разпространява в света.
и тук в уке им усилва. Сега държавата казва да вземе някакви стъпки и силни стъпки и големи стъпки да вземе. Тези болести, когато идват, и всеки човек може да стане болен. Затова всеки много трябва да даде внимание, да подчинява и свети от държавата големите хора, болните хора, тези болести хора, болни хора, които нямат сила в тялото си, те много внимание трябва да дадат. Старите хора да не излязат от къщите, така държавата каза, че който много има добро здраве и да отива тук, също да не идвате в джамията, петък, да в където място, да там да прекарате. Да не аз гледам, че много хора празнуват своя петъчна молитва и освен това да държава да забранява за петъчната молитва. Жените да не идват в джамиите, с децата идват, те не трябва да идват в джамиите. И лекарите също казват, да имате сила в тялото си. Да дадете внимание към това, че да спиете пълно и както трябва, пълно време да спиете. И вие също, и децата също. И големият човек 6-7 или за децата 9 или 10 часа трябва да спият. Трябва да обръщат внимание да не стане така цяла вечер, да гледате телевизия и сутрин до 12 часа събудете, първо да не спиете и целият ден и има слабостта и да вършите работа и така болестите нападат. И така децата трябва да именуват и рано да спиете и рано да се събудят. 80 часа трябва да спиете и след това и да не ядете от пазара. И има много болест, особено чипс пакети. Децата дават хората за децата и където има презерватив, те не са добри за здравето. Да пазите себе за такива неща. Те също на тялото отслабват, бавно слабват на тялото на човека. Лекарят казва, че вода много да пиете, след 1 час или половин час, 1-2 глътки да пиете. Това ще ви пази от болестта. Това е един начин. Пазете ръцете чисти. Ако няма санитайзер, да измиете ръцете. И както преди ви казах, че 5 пъти онзи, който прави вузу, той има възможността да чисти ръцете, да обръщате внимание това. За кихане казват, че в джамията, в домовете, оставете нещо на носа или ръка да оставите, да кихайте. Чистотата е много важна. Да се обръщате внимание към това, но най-последно нещо е молитвата. И да се молите това, че Бог да пази на нас от такива болести, на всичките нас. За тези всички ахмади, особено да се молите, които имат тази болест, или лекарите казват, че те имат този вирус, има съмнение, или други болести имат, за всички да се молите. И така заради слабостта или болестта вирус напада, за да се молите, че Бог да ги пази от болести. Обикновено
за всеки човек да се молите, нека Бог на света да пази от тази болест на света, които са болни, да им даде пълно здраве, и на всеки Ахмади да даде лек, и също в вярата и доверието да даде възможността да ние ставаме по-силни. Нека Бог да ни даде възможността за това. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر